Младуна, че тая в град Бабо Мецо. Къде се намираме? В Димитровград на зоо. На зоо. Баба Меца. Мами, ето показвам ти Баба Меца. Ето, малко бебинци. Я да видим другата Баба Меца. Зоопаркчето. Да. Тя ще им направя снимки с Баба Меца. Да, така. Мами, виж колко е сладка. Тази е по-стара обаче. Това са малки мечета, Кеви. Те са толкова, това си е кафеата мечка толкова. Те най-като се изправят са по-високи от тебе. Сега не ги гледай така. Сега са легнали. Ето е. Мечките принципно са страхливи, но ако имат малки мечета, тогава стават агресивни. Тогава нападат. Задури. По зъбите си личи, че е старо. Няма зъби ли? Ай, виши. Та няма никой вкъщи. Бабо Мецо, изправи се. Айде да видим и ленчетата сега и сърничките.